Старт. Не ме интересува. Колко процента имаш? 50. Ого! Аз имам 30. Ари, почваме. Не, чакай към 30. Става ли? Да. Става. Ти, то стулен е гладен. Е гладен. Червено ли ме? Малко. Заради тебе, бе. Не снимай на там, не лицето си. Хора, знам къде ще има ефтино. Била. Не била. Да. Сега ще кажа къде. Искаш ли за една минута да спечелим чалендж? Да. Стима. Хора, аз мога да че за повеселим малко. Искаш ли? Ама къде? Поне ми кажи. Я ме го кажи чихо. Сега ще виж, първо малко е тук да се повеселим на китари. А пък ти нещо казва ли на Радо? Като той табута. Да. Какво му каза? Всичко. Ама ти... Убедих се аз на 6 не е дом. Това е много кринч. Що пък за вкъщи, бе? Аз сега ще ям тук. Тук какво правим? Тук 4 Разой. Един и 49 трябва да го запомням. Запомни 1,49. Добре. Нямам от моето меню. Не. Защо няма от моето меню? Снимай. 79 стотинки. Ще гледаме и за други. Не. 29! Спечелихме току-що, май спечелихме, хора. То не е способ да търсим. Друг магазин тогава да търсим. 29. Знаеш къде може да намерим? За повече. Била. Дай тук, бе. Кранчовски не е там. Скарали, аз ти казвам. Снимай го. Може да съм от другия отбор. Канчовски спря видеото. Яди на KFC като мазало. И пак го... То това видео се провали. Нищо не спечелихме. Май. Ама то няма смисъл. Не. И хора да видиш мазалото. И аз ще взема много. Хора не спечи. Предложих му да го. Така. Имате така. След това KFC имате 10 минути от нас. Разай. Ела са. Аз ще взема. Колко вземе? Стане ме. От 29 ще намерим. Кой? Ей, тук трябва да гледам. Снимай го. Сикс, бре. Хора! Хора, открихме гигантски хел. Вижте това Ама какво снимай е. на... Така де. Така. Верно. Хора, гигантски хел. Това е нормалния. Това е гигантски. Това не е нормално. Хора, първо взехме си хихо. Снимай Ертел колко е красив. И трето, момиче ядеше близалка. А близалки са по 3 стотинки.
ядеше близалка. А близалки са по 30 стотинки. Теди. Излезе Тедито, да. Това момиче не търси предизвикателство, май. Това от колко време съм го виждала. Така че разбера нещо. Да. В това вътре... Има много малки. Да. Хора. Според това не е ли циганя? Пълна. Просто снимай така. Това ще е по-удобно. Ние свят. Хора не чувстват, че са ни били. Хора такова чувство имам, че са ни били. Еми хора... Хора легален са. Легален са на улицата. Сега. Добре. Трябва да се стигне. Имаме ни 10 минути, в които трябва да го направим. 28. Хора 28 са чати. От 29 на 28. Добре, хора, добре. Имаме голям напредък. Много голям. С една стотинка. Брат, ако беше евро, щяхме да ги бим. Чакай. Имам идея. Хора. Какво ще... Ето ги, чакай. Ало, да ги следим. Хора. Ето ги. Контрол, хора. И... Контролски ви намеря. Идват. Намеря нещо в билата. Хора, намеря съм в билата. Да не излезе със снимка. От билата. Там нямаше нищо. На касата. Хора, ще дойми. Бързо. Чакай, не е приключил една минута. Те на такова. Не казвай. Ще спечелим. Мълчи. Не се чути. Върши се. Не! За 23. Не, 23. Не сме наравно тогава. За следваща една минута. Не казах ти! Ти не казах, да! Защо ви не казахте? Ви тъпили сте, бе! Ти не казах ти си можеш да се... Благодарим! Равни се! Ще не тъпиш, що ни казахте! Ние губихме! Аз да го искам така. Бота ги бъде това! Само че намерих аз, брат, той канчутски. Браво, Даниела! Теодора, спечелихме! Една минута! Не, равно, да. Спечелихме. Не спечелихме, равенство! Да, не. Хора! По-важно е да гледам. Хора! Теодора, през цялото време сме губили! И Даниела в цялата секунда, защото не знаеш ли, че е свършил? Ето пак ти малко читам. Не, ти не го показа. Що не го показа? Ай, чакай малко, ако бе свършил времето. Какво? Не е свършил. Вие печелихте. Тогава може. Хора! Ненормално. Хора, чакай, преди това. Канчовски, защо не снима през цялото време? Кажи защо. Защото нямам значение. Не кажи, защото беше на... Къде беше? KFC. Бях голен на куче. И 30 минути яди на KFC.